Здравейте, ви боксери, аз съм Citroen ZX и тук с мене Гена 1202. Евгений 1202. Да. И днес ще ви покажем на Minecraft тук един сервер как направихме. Една къща тук направихме. Значи, гледайте сега. Нашата къща е подземна. Да, подземна е, тук както виждате. Тук сме заробили, значи отгоре от земята сме правили тук и сме направили това. Значи гледайте сега, това е спалната тук, това е неговото легло. Това е и моето. влизаме тук. Това е моето тук. И тук е на Петър 1202 стаята е тук, само че той ще направи, ние сме много правили. Направил. Така, и какво ви покажа още друго? Тунелите ще ви покажа, това тук го знаете. Направили сме си като лабиринти. Да, ето гледайте сега. А тук няма влизам повече, дори ще влезна, ама не сега. Значи това го направи той, тук не знам какво е това. Да, силно за осветление. Това тук още един тунел, сложваш там къщата. И тук още един. Този тунел е... Тук се изгубихме. Значи от тук влезнахме... кажем. Тук влезнахме... Тук може да се загубите много лесно. Това е много страшно място. Изгубихме се и не можахме да се Значи, вижте колко сме човека, има още. Ще ви оставим IP, много як сервер. Ако искате, елате при нас, ние сме в него. Ако искате, елате. Както и да е. Можете да дойдете в нашата къща. Да, ще ви направим легла, ако искате. Вземете си материали, ще ви дадем, ще направим. И така, нали ви обещах след това да го отворим. Значи, гледайте сега. Това е една врата, стълби. Това е нашата мина. Една мина, която мислим да направим. Ние още ще я правим, тя още не е готова. Да, ще направим още. И за сега това ще я апгрейдваме, ще я направим. Ако искате елати при нашата къща, ще я присъединим. Само едно искаме. Да имате микрофон да говорите с нас. Се едно, че няма хората. И така, тук ще ви оброим, ще направим легла, ще спите при нас. Жалко, че не беше тук Петър Чу да се представи той, ама това беше. Довиждане. Айде, чао.